сме. Прекрасно. Като кой се гримира? Като Елза. Като Елза. Чакай. Стресна ли си? Не. Красива ли си? Красива ли си? Малко не е ли голяма устата? Мамо. Да, мамо. Какво искаш да ми кажеш? Чакай. Защо слагаш червила и го бършиш после и пак слагаш? Мамо, само страни. Само отстрани бършиш, така ли? Да, само която съм се отцепала малко. Малко ли си се отцапа? Я да видя сега. Добре ли си? Сега добре ли си? Я да видя. Чудесно. Ти харесваш ли се? Окей. Дай ми целувка. Въздушна.